Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Тази вечер ще бъдем в компанията на любим български актьор. Вижте кой е той. Влиза във Витис след обещание от съседката да го заведе на ресторант. В първи курс всички очаквали да отпадне заради непоправимо сковано поведение на сцената. В момента обаче е един от най-търсените актьори и в театъра, и в киното, и в телевизията. На вашето внимание, Владо Пенев. Владо, добре дошъл. Добре, за много години. За много години. Жив и здрав. Дай Боже, всички. Какво друго си пожелавам, освен да сме здрави? Май това е най... Да, за сега това е най-важно. Да сме здрави. Не, то винаги е било важно. Някакси тая година ни даде възможност да го преоценим и да си дадем сметка, че здравето е най-важно. Мисля, че беше добра година за такива преоценки на хората, които могат да си направят такива равносметки и да преоценят ценностната си система, приоритетите си. Това беше полезна година. Не мога да кажа, че била най-лошата година в живота ми. Не, беше полезна и важна. Полезна и важна, човече, ти се разболя от коронавирус. Точно за това, да. Аз се разболях от коронавирус. Тежко го изкара. Да, относително. Горе-долу. Да, не мога да кажа, че беше най-тежко. Все пак не влязох в болница. Нямах нужда от апарати за обдишване, не стигнах до усложнения, надявам се. Но все пак беше поне половината време, то беше един месец, поне половината време беше в доста, доста тежко състояние. И точно това време мисля, че беше полезно, за да си дам сметка как много от нещата, за които си мислех, че са ми някакси подадине, някакси е така, полагат ми се и са нормални. Всъщност за тях трябва да воюваш, за тях трябва да отстояваш някакви неща, за тях трябва да се отказваш от някакви твои така удобства, които във времето си решил, че са задължителни, пък те не са хич задължителни и така. Едно име, доктор Тома Томов. Да. Знам, че ти е много важно това. Да. Ами, това беше, замислих една такава форма на благодарност, защото видях много мила стена на пациенти, които оставят бележки на благодарност към лекарите, които са им помогнали, към всички лекари, които се занимават с това. На всички лекари, не на първа, на втора, на трета, на пета, на всички линии възможни. Което ми се видя много мило, много хубаво. А пък аз със сигурност много исках да благодаря на доктор Томов и сега му благодаря. И ще му бъда благодарен винаги заради рядката такава човещина и, как да кажа, топлина в рутинната му иначе работа. Това е лекар, който се бори с COVID и това му е работата и може да я върши изключително безстрастно, сурово и последователно. А той е един топъл, един човечен лекар, какъвто рядко се среща, затова си мисля, че е изключителен. И аз затова реших да бъда благодарен по някакъв различен начин, след като си дадох сметка, че всъщност аз съм през цялото време чувал само гласа му и съм му виждал очите през два чифта очила. Без да го познаваш Без да знам въобще как изглежда. И изведнъж във Фейсбук от съседни там страници така. Наши общи попаднах на лицето му, попаднах на образа му. И си казах, колко виж как изглежда всъщност. И веднага всичко се нагласи, гласа му с очите и образа, който изведнъж добих от тази снимка. Стана цяло, стана пълно и си казах, трябва да веднага да се обадя на близки познати, които се лекуваха при него, които са в контакт с него, за да им го покажа как изглежда, защото и те като мен също не са го виждали. И си казах, ма за какво ще си ми се обажа? Гадай, си направя една фанелка и ще си я плесна на това на стената в Фейсбук и навсякъде и всички ще я видят и ще стане ясно. Направих си тази фанелка, сложих си, при това я сложих не на стената в Фейсбук, а на стори в Инстаграм, което е 24 часа, т.е. за изключително кратко време и за ограничен кръг хора някак си представях аз, че е това. И то се превърна в нещо, не знам, стана първа страница на вестник 24 часа, огромна. Тая моя снимка с доктор Томов беше по-важна новина някакси от
Ами така е, Владо. Всички важни неща. Но, дам си сметка колко това е важно. Дам си сметка, че това наистина така трябва да се случи. Аз не съм го направил с цел да го постигна това. Аз съм изключително щастлив, че се получи точно такова нещо. Имаш ли още антитела? В началото на декември си направих за последен път изследване и имах все още това количество, или не знам, това качество антитела, които гарантират, че съм... Че си още, все едно съм с имунитет. Да. Добре, да завършим COVID темата. Ако имаш възможност, би ли се вакцинирал, въпреки че си изкарал болестта? Ами да, бих се консултирал с лекари, за да ми кажат дали е необходимо или не. Но понеже аз съм на възраст, понеже аз съм с съпътстващи заболявания, ако това е варианта да се предпаза, да, ще се вакцинирам. Много ти завиждам, че ти отново, приятели, започна да пътуваш. Ама ти се спука да пътуваш. Не, не съм. Не, е, как да не си? Това е нещо, което много ми липса, защото тая година, макар да казвам, че беше... То не беше пустинята, добре, то не бяха зимните курорти. Случи се така, че имах такава възможност за рождения си ден да отида до Дубай. Пак с PCR и с изследвания, с всичко. За съжаление... Ти, укатето Евро, ходиш с PCR тест. Да, задължи... Всички го видяхме на това. На гости хода с PCR, да. Не, този не е PCR, този беше бърз антиген. От тия бързите. Но той си е с тежеста на PCR. Вече е признат, така че с PCR и хора, ходете на гости с проверени неща. Пазете себе си, пазете и околните. И какво? Разкажи за Дубай, моля ти се. Ами Дубай не ми беше така приоритет, но ето случи се, че да отида и изведнъж открих, точно защото беше по време на пандемията, по-голямата част от хотелите бяха затворени, не работеха, насякъде се ходи с маски. Всичко е така стерилно и сведено до най-малката възможност да се заразиш и да се разболееш от това. В същото време видях един много такъв лек живот, красив живот. Дубай също е такава изкуствено създадена някаква среда градска, но за разлика от имитациите на Лас Вегас, Сизър Палас, Венеция, Париж, Ню Йорк, не знам какво си, пирамиди, глупости, там правят уникална архитектура, грандиозни неща, единствени в света, което наистина е впечатляващо. Уникалността му всъщност е подплатена, тя не е измислена, тя не е такава нарочна, а е истинска и това ме респектира. Исках задължително да отида до Абу Даби и да видя Лувъра, обаче се оказа, че те са различни емирства и че в Абу Даби емирството трябва да, като влезе, 14 дни на карантина да изкарам. И се видя невъзможно, защото трябваше да се върна тук да играя представление. Любопитно беше, че в момента, в който кацнах на летище София и се включих към интернет, получих съобщение, че представлението, за което се връщам на другия ден, пада. И това беше много такова, но си казвам, какво да направя. Никога не съжалявам за такива неща. Когато бях преди 2 години или повече, не помня вече, в Перу, мечтата ми беше да отида в Перу заради Мачу Пикчу, естествено. И всичко бях подредил така, че Мачу Пикчу да е кулминацията на това. И когато стигнахме с дъщеря ми бяхме, когато стигнахме на Мачу Пикчу рано сутринта, последния ни ден, едва ли не, на пребиваването там, Мачу Пикчу беше в облаци, мъгла и дъжд и не се виждаше на 2 метра пред нас. Беше просто, си казваш, Господи, защо? Аз толкова много го мечтах, толкова исках да дойда, да видя това пейзаж, да видя тия планини, да видя всичкото. Това изведнъж не може. И се усетих някакси така несправедливо ощетен от съдбата. Аз имам същия случай. И след секунди това започна да се прояснява и да излиза. И се показва за 5 секунди, 6, шут, пак се скрива. И тогава си дадох сметка, това е моето преживяване и то е единствено и уникално. Сигурно милиони хора има снимани на Мачу Пикчу, как се радват на хубаво слънчево време. И аз съм един от малкото, които пък са в друго. И пак са го видели, и пак са били там. Като свърши цялата истерия тази, ако свърши някой ден, дай Боже, мечтаеш да отидеш, ти си най-видният пътешественик, когато познавам.
Винаги имаш планове. Исках много да отида на Великденския остров, защото е отдалечено, защото е загадка, защото не се посещава често. От тук, от по-близките дестинации, много ми се ходи в Исландия. Въобще аз на север, в Северна Европа север. Много малко съм ходил, пък Исландия също ми е тайнствена и ми е интересна. И все повече с годините разбирам, че искам да ходя на не толкова туристически места. Са, ти си режисьор на моноспектакъл на Бойко Кръстанов, да, който се казва Всички страхотни неща. Да. И там главният герой, който разказва, изборява всички страхотни неща, заради които си струва да се живее. Да. Въвличате и публиката. Да. Спектакъла. Да. Има ли някакви интересни попадения от това, което иска публиката да им се случи? Това е, първо това е пиеса, която Бойко си намери сам. Обади ми се и ми предложи да бъда режисьор, което ми беше изключително приятно. Защото аз много харесвам Бойко като актьор, млад човек с интереси, с възможности, с много качества. И пиесата самата е такъв един вид моноспектакъл, но тя е по-скоро в един жанр, който в България го нямаме. Стендъп комеди, така one-man show. Нали? Един актьор застава партно срещу публиката, въобще няма четвърта стена, няма условностите, които ние тук в нашия театър. Така и публиката участва активно, да, в спектакъла. Напротив, публиката е в непосредствена близост с актьора и не само е в непосредствена близост, тя е в същото, да го наречем, театрално пространство. Аз исках публиката да е качена на сцената, Бойко да си е на сцената също, те да си седят на възможното разстояние един от друг, зрителите, и по самата драматургия е направена така, че той изважда от публиката хора, които изиграват някои от ролите, които са необходими. Глагола изиграват не е точен, защото те не играят нищо. Те са си тези хора, които стават от публиката най-случайни. Те изпълняват едни такива указания, дадени от Бойко. Те са много прости и не са свързани въобще с актьорско майсторство или да речем с някаква такава особен талант. Не, те са просто възможност зрителя да бъде въвлечен в представлението и по друг начин. Чисто така директен и от свое име, което е прекрасно, което е много хубаво и винаги е изненадващо. Ние дълго време репетирахме, понеже не можеше, стигнах предела на собствените си възможности. Там са няколко души, с които той трябва да общува. Аз да измислям по какъв начин да бъда различен. И накрая си викам, Бойко, трябва да каним колеги, не знам. И почнахме да каним наистина на колеги, които да гледат и да участват в репетициите. А после стигнахме и до това. Бойко излизаше навънка на улиците, спираше хора, имате ли свободен един час, елате да ни помогнете. И ги качваше горе в репетиционната. И това беше изключителен опит, основно за него, разбира се, защото той го изнася представлението, но и за мен да видя колко важно е, особено за записаните текстове, за драматургията, да ги подредиш по такъв начин, че да изкараш смислите и важните неща неусетно, спонтанно, да не се случват нарочно, да не са дидактични, да не са с размахване на пръст, а да са по най-бързия и пряк начин, който е емоционалния начин. През емоциите на хората, които гледат и участват в това, да се стигне до тези големи изводи. Защото всъщност пиесата е за това, че едно 7-годишно момче написва един списък от 8 неща за майка си, която прави опит да се самоубие. И той намира някакси 7-8 важни работи, заради които тя се заслужава да живее. И този списък в годините се допълва, докато стига до 1 милион неща, които са всъщност най-простите, най-баналните, най-очевидните някакси неща, които всеки от нас има, с които всеки от нас се сблъсква и които просто пропускаме като мотив, за да продължим да живеем. Добре, да харесва ли ти театъра в този му вид? Не, така както в момента се случва, не. И предпочитам да не се случват представления. Изобщо? Да,
при 30% с маски, с това не ми харесва, не мисля, че това е нормално. Трябва да му се намери начин. Ето това представление на Бойко ми се струва възможно да бъде играно. Ама, защото е един човек на сцената, да, за това. Да, така, да. Аз мисля, че на вас и на двамата ви се случи също нещо много хубаво и това е проекта Поетите, защото той може да бъде онлайн. Прекрасно, да, сега го последния път го правихме, само го стримвахме. Да. Бяхме на същото место в София Лайф Клуб, но нямаше публика, а го разпространявахме по целия свят. Имаше страхотно много хора, което беше фантастично. Отзвука от това е прекрасен. Мисля, че тази група от фантастични български артисти, всички до един фантастични български артисти, изключителни. Там е топ в да топ събрано. Да, ние сме се събрали по приятелство, по взаимно обич, по взаимно харесване. Нещо, което рядко се случва. И всички ние пък сме обединени от общата ни любов към поезията. И към тази възможност да споделяш с близките си, с хората около теб, вълненията си през поезия. И това са ни любимите стихотворения. Всеки един от нас е избрал тези стихотворения, които той иска. Нищо не е наложено, нищо не е специално направено. Те просто, Диана Алексиева, благодарим, че ни събра и че ни организира, наистина събрани на едно место. Антони Дончев е абсолютно, как да кажа, такъв вдъхновител и подигащ всичко, което ние правим с музиката си. И се получава нещо наистина съкровено, нещо истинско. И за мен това, което е най-важно, че от първо лице е единствено число. Това сме ние, нашите емоции, собствени през стиховете на грандиозни български поети. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазари тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Къде време хвърли от черната умора, що безутешни дни ти завещаха ти, с плахи стъпки да се будиш в двора пред гостенин очакван, радост плаха, да те присрещне старата на прага и сложи от чело на безсилно рамо да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Много по-различно от кошмара ти в казармата, например, където са те карали да рецитираш пред всички. О, да. Щото са знаели, че си бил прият във Витис и са казали: този артист, дай сега да... Разкажи за този кошмар в казармата, където е трябвало да рецитираш. Ужасно. Аз имах така шанса да кандидатствам в Софийския университет история, литература, там всички неща с история, да ме приемат история, което аз исках. И беше много хубаво и отидох на изпитите във Витис. Всъщност, абсолютно безотговорно, никой не ми е било мечта да бъда артист. А отделен случай, после ще го разкажем. Да, ето една съседка ти е казала, че си срамежлив и ти да и докажеш, че не си отидеш да кандидатстваш във Витис. Не, аз не. Нещо такова. Не, тя ме съблазни по много долен начин. Каза, че ще ми даде една... Ако просто види документ, че съм се явил, ще ме заведе на вечеря в клуба на журналистите, което за мен си беше изключително хубаво предложение. И за една вечеря в клуба на журналистите отидох и се явих. Лошото е, че после минах всичките пет кръга и викам: аз не трябва ли пет вечери да организираме? Тя вика: не, седна, ще минеш. Но така да не ми е било мечта да бъда във Витис. Когато ме приеха, понеже така ли, че ми предстоеше казарма, такива бяха времената, просто на първата секунда бях разкрит, че всъщност съм артист, и това беше ужасно гадно, защото ако някога съм бил такъв с артистични някакви прояви и съм го правил, навярно това нямаше да ми бъде проблем. Но аз бях ужасно смотан, свит и такъв не артистичен по обичайния начин, както се очаква да бъда. И това ми беше голям проблем, наистина. Не ми харесваше никак, че ме караха да пея, да рецитирам и да правя глупости. Той със студентите ти в първи курс всички са очаквали да бъдеш така изключен до края на първи курс. Толкова не си ставал, ама толкова...
Какъв е този монолог на Ричард, с кой си блеснал пред всички? Това беше във втори. Тръгна много лошо цялата работа, защото аз имах усещането, че съм от така по второ качество, не съм чак толкова добър. А и наистина бях подивял 2 години в казармата, се го казаха така решаващи и не можех да се справя с нищо. Маргарита Младенова ни беше асистентка тогава и ме караше, излез Владо, моля ти се, изпусни си ключовете и се наведи да си ги вземеш. Нищо не прави, нищо не играй, просто изпусни си ключовете и се наведи. И аз се навеждах, страшни звуци се издаваха. Да, такива невероятно. Да го изиграеш. Не да го изиграя, не мога, дървен съм. Просто всичко е напрежение. Аз съм стегнат като, не знам, като... Невероятно беше. Не... Изобщо не давах признаци, че мога да се справя с това. Избутах по някакъв начин първи курс и във втори курс раздаваше ни монолози професор Люцканов и каза, вие, винаги ли говореше на вие, вие ще кажете Ричард Трети. Аз викам, това е абсурд, не мога да го кажа никога. Нито мога да го науча, нито мога да го кажа, нито мога да го осмисля, нищо не мога да направя. И той всеки ден казваше, вие, Владимир, готов ли сте да покажете вашия Ричард Трети? Аз се казах, не съм готов, няма да го покажа сега, не съм готов, докато то мина не знам колко месеца, трябваше да го покажа нещо. И наистина не съм го нещо работил, правил, мислил, просто от зор и напрежение да го знам и да съм подготвен, защото все някога ще трябва да излезе. Така съм го въртял през главата си и ме принуди един ден да стана и да го кажа. И много добре си спомням как аз тръгнах да вървя към дъното на сцената, която ми се струваше огромна. А тя някой от малките тия във Витис, тръгнах към дъното и в гърба си чува как шумът и ми се смеят и как се подиграват и радостно усещат как сега ще правя глупости страшни и ще се провала с този Ричард Трети. Аз стигнах до края, седях там няколко секунди да се съсредоточа, обърнах се и след втората или третата реплика изведнъж усетих гробна тишина. Аз не знам как съм изглеждал, аз не знам какво е било напрежението и зора да го направя всичкото това, но си спомням, че беше такава много хубава пауза, която сега, когато усета в залата зрителите, когато са така притихнали, е страшно вдъхновяващо, защото означава, че си ги хвана, че ги държиш, че те са абсолютно доверчиво отдадени на това, което ти имаш да правиш. И като си казах Ричард Трети, пак такава пауза и професорът каза почивка. Благодаря ви. И нямаше никакви коментари, обаче оттам нататък някакси аз вече разбрах как би могло да се случи. И то ти се случи. Не знам, аз и до ден днешен, банално е, но до ден днешен ужасно се съмнявам. Аз не съм сигурен, че ставам точно за тая работа. Знаеш ли, от предишния ни разговор тук в това студио беше преди няколко години, запомних изречението ти, че ти ми каза тогава, знаеш ли, аз до момента имам всички възможни театрални награди, дори по няколко пъти в България и станах звезда, когато се показах по телевизията. Да, така. Да, и слава Богу. Истината е, че слава Богу, защото познавам много, за съжаление, случаи, в които млади и неопитни хора стават звезди на млади години, абсолютно неготови, неподготвени, как да кажа, за дългия път, всъщност, който те имат да минават за не толкова трайното присъствие на върха, на вълната, и това по някакъв начин ги разрушава, по някакъв начин ги смила и не им дава възможност да бъдат такива, каквито биха искали да бъдат. А на мен ми се случи над 50 години. Аз вече чудесно знаех кой съм, защо съм, колко струвам и че всеки един такъв заслужен успех всъщност е само повод да продължаваш да се бориш и да се доказваш. Ето аз и казвам, не съм сигурен, че след всичкото това, което ми се е случило, аз съм, как да кажа, на висотата на собствените си желания и разбирания и амбиции за това какъв трябва да бъде актьор. Не съм сигурен, че съм там.
А ако сега беше министър на културата, да, в този един момент в пандемията, как щеше да помогнеш на колегите си? Не, какво щеше да направиш? Не знам, ужасно трудно е това. Пак, ето, благодарен съм, че бях и това. Съм го видял в реално, не като роля, не като така възможно преживяване, като 100% истина бях министър на културата на Република България за 3 месеца и си давам сметка колко е трудно, колко е отговорно, колко е свързано с толкова много неща, които са извън теб, извън твоите решения, извън твоите извън твоя морал, извън твоята ценностна система, с които ти не можеш да се пребориш. Няма как да се пребориш, не можеш. И въпреки това трябва да продължаваш и да искаш и да настояваш. И колко културата като цяло никак не е приоритетна, никак не е важна, никак не е на първо място, за да седим и да я защитаваме. Добре, ама сега как да оцелят тия хора? Много е трудно, пак казвам. Да, това е проблем голям. Има такива решения в по-добре развитите страни, които ние бихме могли да последваме и да ползваме като опит. Но и не е вариант да ги оставим свободните артисти да играят на 30% запълняемост на салоните. Говорих с Марио Скуркински, той отменил всичките си представления, защото никой не намалява от найема, от разходите, от салоните. Да, точно така, нали? Да. И всъщност при 30% запълняемост той си плаща найема и за него не остава нищо, или там за сътрудниците му, не остава нищо, с което той да се справи в ситуацията, и тогава е по-добре да не го прави. Добре, дай две оптимистични изречения за финал. Каква да бъде 2021? Здрава, основно. Здрава, мъдра, ако може. Година на наистина на подреждане на приоритети и на ценности. Много ми се иска да се плесне някакси, да се плесне всички едновременно по челата и да кажем, виж как не сме били прави за тези неща. Дай малко да помислим за духовното, дай малко да помислим, да се спрем, да се смирим, да се вгледаме, да, най-важното да се обичаме, да му се не знае. Апостол Павел към коринтияните завършва с това и накрая остават тези трите: вяра, надежда, любов. Но най-важно тях е любовта. По-малко важна ли е вярата? По-малко важна ли е надеждата? Не. Най-важната е любовта. Пожелавам ти да успееш да отидеш на концерт на операта при Масония Йончева. Знам, че напоследък много обичаш да я слушаш. Обожавам я, обожавам я. Да ти се случи концерт на живо. Вманячен съм. Бях миналата година за рождение ми ден в Миланската скала, да Мартина Вачкова ми подари това преживяване, да отидам да я гледаме в Травята. Обаче тя беше бременна и се отказа. И гледахме друга. Пак си беше преживяване, пак си беше Миланската скала, пак беше много хубаво. Масония Йончева много искам да я гледам, защото е фантастична, защото е изключителна. Много, много ми харесва. Много ти благодаря още веднъж. Това беше всичко в Извън играта за тази събота. Имайте едни хубави 7 дни. Ще се видим следващия път.